Здравейте! Ще направим кратка презентация на основните моменти в сайта регистрация и резервиране на място в заведение Хикс. Можете да разгледате сайта, като на основната страница се виждат настоящи и бъдещи събития. Натискаме бутона регистрация и попълваме стандартните полета, като специфичното е потвърждаване на вашия телефонен номер. След като се запознаете с общите условия, натискате бутона регистрация. Автоматично след това, вие ще получите потвърдителен имейл за вашата регистрация. В съдържанието на имейла има линк, при натискането на който се изпраща SMS с 6-цифрен код на посочения от вас телефонен номер. Въвеждате кода от получения SMS в полето. Вече сте с потвърдена електронна поща и телефон. Използвайте потребителското име и парола, за да влезете във вашия профил. Основната цел на нашия сайт е резервация на място в схемата на заведението. Натискате бутона Резервирай. Избирате заведение Хикс. Избирате на първо място дата и час, като на схемата на заведението се визуализират свободните места. Като нов потребител, вие имате ограничения от резервирането на места. В началото започвате с до 5 места. Всяка успешна резервация ще вдига вашия рейтинг, като това ще влияе върху броя места, които може да запазвате съответно 5, 10, 15 и така нататък. В момента демонстрираме защо не може да направите резервация. Червеният текст показва причината. Поради ограничението избирате маса до 5 места. Избирате си местата и натискате бутона Резервирай. На посоченото меню се изписва какво сте избрали досега – заведението, датата, часа и броя места. Ако смятате, че всичко е попълнено правилно, натискате бутона Потвърди. В противен случай натискате бутона Откажи и се връщате отново да направите резервацията. За по-добра визуализация можете да използвате бутона Цял екран. Ако все пак нямате възможност да посетите заведението и искате да откажете резервацията си, горе вдясно на сайта има бутон, чрез него се достига до профила ви, информация за вас, състояние на рейтинга и на личните резервации. Използвайте бутона Отмени, за да откажете резервацията. Това няма да повлияе негативно на вашия рейтинг. Ако все пак възникнат някакви проблеми или имате още въпроси, можете да ни позвоните на посочените телефони или да попълните готовата форма, за да се свържете с нас. Ще получите отговор в рамките на деня. Екипът на MyPlace.bg ви благодари за вниманието.